Здравейте, драги колеги и приятели! Аз съм Колко от моите рибари и днеска пак сме за риба на блатото на Шрек. Шиш! Обаче този път ни липсват въдиците. Трябва да се върнем до София набързо и с помощта на видеообработката ще се видим в царството на въдиците. Вече сме в Band Fishing и вижте колко много въдици има. В момента нашата задача е да избереме три, а именно ефтина, среднобюджетна и една от най-скъпите въдици в България. Изборът ще е сложен, но аз се надявам да избереме най-доброто. Почваме с ефтината въдица, а моят избор е на марката Гърболино, модела Зомби. Прекрасна френска въдичка на скандалната цена от 60 лева. Днес ще направим нейните първи тестове, а сега нека продължим към среднобюджетната въдица. Среднобюджетната ни въдица е моята любима Сакура Цубарея. Това е прекрасна въдица за платени американки, като нейната цена, както ви казах, ще бъде бюджетна, а именно 163 лева. На нея също ще направим тестовете, но нека да продължим и да видим една от най-скъпите въдици за пастърва в цяла България. И една от най-скъпите въдици в България е въдицата на Смит, с която лови самият японски император. Това, което държа в ръцете си, е истинско бижу. Въдицата струва 825 лева, но както виждате, първо, изработката е феноменална, второ, предстоят тестове. Аз смятам, че това ще е едно скрито бижу и въпреки нейната упомрачителна цена, тя ще засенчи другите два модела. И колкото и да ми е приятно тук в магазина, време е да покажем тези три уникални въдици какво правят на терен. Ако сте нови в канала, се абонирайте и ме подкрепете като ударите палеца нагоре, за да бъда мотивиран за все повече и повече видеа. Сега нека да отиваме обратно на гьола и да видим как ще се справят тези три бижута. Къде отиваме? Къде отиваме? Село Гинци. Село Гинци за риби. Гинци. Няма ли да падне батерията? Няма да пада. Само жълто лупо едно и четири. Вече обратно сме на гьола и ще оценяваме пръчките в четири различни категории. Поведение с риба, външния дизайн, как изглежда пръчката, как води различни видове примамки и разбира се, моето мнение за самата пръчка. Всяка една категория е общо 5 звезди. Ще оценяваме във всяка една категория колко звезди давам на определената пръчка. Сега нека да се подготвяме за риболова и да се пренесем на езерото. В Band Fishing ми споменаха, че на 6 декември ще има огромни намаления, а ние рибарите само това чакаме. Адреса е улица Русалин номер 8 в град София. Yeah.
ето е първата рибка. Прекрасно сивенче, не е много голямо. Сега ще кажем моето мнение за въдицата и как се държеш с самата риба. Вече хванахме риба с най-евтината въдица и нека споделим моето мнение относно нея. За визия и дадох 4-5 звезди, обаче с рибите тя е доста лека. За Ария риболов върши прекрасна работа, но за съжаление при риболов на костур, балканска пастърва на река, за съжаление мисля, че тя няма да свърши достатъчно добра работа. Тук ще й дам 2 от 5 звезди. Като следващата категория, която е поведението с различните видове при мамки, мисля, че тя ще свърши добра работа при воденето на клатушки и воблери. За съжаление тя е, пак казвам, много мека и с силиконите не мисля, че ще сработи много добре. Затова тук ще й дам 3 от 5 звезди. Продължаваме и към последната категория, която е моето лично мнение относно въдицата. Въдичката няма да се лъжим, тя е прекрасна в съотношение цена и качество, обаче за съжаление каквото си говорим, това единствено може да е едно бюджетно временно решение, докато се съберат пари и се вземе някоя по-хубава въдица. Аз лично бих я използвал, ако бюджета ми е малък и искам да си взема по-добра въдица и ще събирам за нея. Продължаваме с втората въдица, която е от среден клас, а именно Сакура Цубарея. Аз лова с нея и за Ария риболов тя е перфектното решение. Наистина една прекрасна бюджетна въдица, която върши много, много добра работа. Почваме директно с една въртелеска, която е Смит ARS. Един познат за вас модел, единична кука без контра, нека да видим как ще се държи с риба. Въпреки че аз вече знам, но сега ще го покажа и на вас. Визия и давам 5-5, защото тази въдица аз съм влюбен в нейния дизайн. Погледнете какъв мой кородържач. Ева дръжка, прекрасна въдица, наистина много, много красиво направена. Просто върху това няма как да имам коментар. Нека да почваме. Тя е дълга 1,98 м и с тест по примамки от 0,5 до 7 грама. Ето е по-ръмна. Или? Както виждате, въдицата е изключително мека и се държи прекрасно с риба. За Ария условия рибите изключително трудно се откачат. Чай бот. Е, разгеле. Ето, че хванахме риба и с въдицата, която е среден клас. Цубарията просто няма равна, лично по мое мнение. Примамката беше Smith ARS, а сега нека да оцениме въдичката и в останалите категории. Поведението с риба, относно Ария риболова и давам 5 от 5 звезди, защото въдицата е мека, изключително чувствителна, отчита почти всяко кълване и просто наистина аз до момента по-добра Ария въдица в съотношение с рибите не съм използвал. Следващото е, разбира се, моето лично мнение, което пак е 5 от 5 звезди, защото въдицата не е изключително добра цена, а предоставя много повече от това, което струва. И последната категория е примамките. За съжаление не може да води всички типове примамки, като най-добра е воденото на силикони и на клатушки. Лично на мен дори въртележката ми дойде малко мекичка въдицата, така че бих ти дал нещо от сорта на 3 от 5 звезди, защото воблерите и въртележките определено не са и сила. Нека да преминаваме към най-скъпата въдица в това видео и една от най-скъпите въдици в България. Идвайте с мен! Изключително лека въдица, прецизна изработка, просто мен ме е страх да я държа, да я наявам на ръна. Това е нещо уникално и неповторимо. Има уникален кастинг, приятели. Е, сивенче. Може и кепчето. Уникално. Отчита абсолютно всеки един удар
и просто тя е перфектната акция, така да го наречем, за да не откача рибите. Достатъчно твърда, достатъчно мека, просто една перфектна водица. Уникална водица, наистина нещо несравнимо. Усещането от скъпата водица наистина заслужава парите си. Просто достава един кеф, едно удоволствие, което пожелавам на всеки един от вас. Нека да пуснем рибата в кофта и да дооценим тази уникална водица. Пичове, уникална водица наистина. Нека да дооценим в оставащите категории. Поведение с риба направо. Дал 5 на цубарета, обаче наистина не очаквах какво ще стори това бижу. Имам чувство, че ако я разлова още малко, няма да имам нито една откачена риба, но за съжаление клипът ще стане прекалено дълъг. Затова отново и дам 5 звезди, като въдицата се доказа с много, много добро качество. Продължаваме с воденето на примамки. Въдицата е перфектна акция, т.е. нито е прекалено мека, нито е прекалено твърда, води добре и клатушки. В мой опит предполагам, че и с силикони, воблери и въртележки ще се справи много добре. В следващи видеа, ако искате ми напишете долу в коментарите дали да и направим още тестове. Тук отново и давам 5 от 5 звезди, може да си променим мнението, това единствено и само зависи от вас. Последната категория е моето мнение отново е 5 от 5. Ако това ви се струва малко надвишено, наистина ви казвам да изпробвате сами и да се убедите в моите думи. Пичове, това беше всичко от нас за това видео. Радвам се, ако сте останали до край, ударете по един палец нагоре и очаквайте много нови видеа. Надявам се, че този клип ви е харесал и до скоро. Наслука!